Здравейте хора от YouTube, аз съм Денис Проц и днес ще играем Майнкрафт. Извинете, ако нямаше много време, просто ми изгоря лаптопа, вчера ми изгоря лаптопа и направо не знам, ще бъда. Ще играме в какво беше Too Legit. Нали играем Too Legit, в момента сме в тоя. Да продаваме Iron. Трябва да изпечем аз съм в го шоу. Го шумай. Нека да отидем да изпечем айрона. Пропуснахме. Пропуснахме завоя. Играя тук от един час някъде. Като че ли на компа по-добре ми върви Майнкрафт, отколкото на лаптопа ми. Не знам, защо така, но просто на лаптопа са много по-силни параметрите, ми не знам защо Майнкрафт ми върви по-хубаво. Аре, тепер ще пусна на пауза, докато се изпече айрона. Здравейте хора, пак съм тук, изпече се айрона. Хубаво ларкошоп да го продадеме, ларкошоп. Тъй като ми трябва 20 000, аз имам някъде към 4000-3000. За да стана ранг Б в мини. Да продаваме. Също така да продадем и кола. Аре бе, батко. Така, готово. Наредим всяко отпадим. 4000. Ларп. Ми хора мислят това да е за клипчето. И чао. Никой не казва чао. Аре, това е за типа.